хора, аз съм Ренато и днес с вас ще играем играта Clash Royale. Ето тук сме с брат ми профила, ще играем в Night Challenge. Надявам се да мога да направим поне 4 победи, защото в моя аккаунт много се изложих с срамната една победа. Не знам, просто много яки декове играха, аз просто играх с един голем дек, не видях го в YouTube. И така, ето вижте, с този дек дигнах от неговия аккаунт 9-та арена, той ми иска, защото аз съм 10-та. И дигнах. Ето виждате и той. Вижте, има хубави карти, ето, има бандит, принцеса, лок, има и спарки, ето го, вижте Execution, ама е много добър, почти има четвърти лева, още един ми трябва. Така, тук в клана. И както и да хора, така, надявам се да успеем да го вземем. Така, какъв дек? Повечето ми играха с пека дек, но аз съм хитър и умен. Ще игра с Nightwing, Bandit, Electrico. Така, пековица, толкова. Ето ги. Пековица, Далог. Въздух. Фар Спирит. И мисля, че Мегамини. Така, добре. Защо да не става дека по-брат? Сега ще го тестваме. Така, хайде да, моля те. Добре, играем срещу Улик, без кон. Добре, аз ще си игра един малко. Така го тук. И ето виждате, вече се първи път не играя с Execution. Аз ще играя тук един бандит, тук един Далог. Един средно. Един Мегамини там за средно дракона. Така. Тук един Найт. За да ги запиша, да види. Добре. Сега ще видим Найти срещу Улик. Тук се легнали. Оп! Настанахме листа, което е много горното. Добре игра, да, долу. Чисто. И нещо много да се представим. Сега дека и на мен ми харесва. Нещо ме до мен според мен трябва. Вижте, как може да се играем с Execution с това? Добре. Нека да посъбера малко. Добре хора, вижте какъв контрапуш. И едно за нас. Добре, ще натискаме за 3 крал. Добре за Nightwing. Втори бандит. Така там батовете ми ще се справят. И добре, мисля. И я натискам. Давай бандитки киши. Електро, върнахте и добре хора, въпреки че няма да тръквам пак ще победа, добре да имам good game. Просто бандитката ме удара, като даша особено. Първа победа, добре.
директно продължаваме с втората на позицията. Просто изчеква малко. Така и намерихме тут клан Марти, не мога пише, просто съжалявам хора. И някой ни гледа, който е супер, то майче в миналата битка. Играя ни с най-тази душа с въртолета, както повечето го наричаме. Пълен късък. Добре, нищо. Опа! Доста ми се ръка за да не горе. Добре, както да игра един на тук. Много лесно един бандит. Супер дефенс. Игра на тук стрет. Газ и бандите ги справяли да доводи игра. И ето най-твиче с Найта стигнаха до кулата, най-твиче вкарал 2 хита, Найта 2, 3, охо, супер. Много добре, честно да го вземем тавра и го взехме! Супер, взехме го, 1-0 за нас. Той ще събера, мисля да играя само за всички хора. Просто на челенджите аз по трудния начин разбрах, че взимаш единия тавър и играе само защита. Казвам ви сериозно, по трудния начин го разбрах, което хит не е хубаво. Тук Найто успя да се пребори с моята бандитка. Така, най-отлично. Аз съм видърбирани. И това ми като си на тази тук. Защото не гледаме. И работата е готова. Вижте, двете страни да натискам. Добре, така, отсюда. Бандит, така, спирки, закъсахме. Тук да нищо, дължи много за втората. Тук, той не за нашия факт. Добре, ние го взехме втория. Супер. Остават 10 секунди, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и му давам бутък. Гуд. Щях да го прикранем, но нищо такива. Вижте хора, просто един съвет. Да спомня за край се събрат. Вижте, просто като почне някой челендж, аз много пъти ги правя тази грешка. Иво, може да се вгрънеш Найта на 10 лев, което мога добре, защото на 10 лев мога да игра с него. Така. Извинявайте, се отплесне. Винаги като почне някой челендж, изчакайте малко, защото от началото винаги играят силните. Ето, срещу мене, вижте, тук играх с... Така, вижте с какъв нубърски дек игра той. И не игра с балон, вижте. Колко е тъпичък човек. Аз съм много добре, вижте, аз игра с ПКД, защото разбрах, че ПКД, който е в този челендж, са много добри. Този дек го видях от едно момче. Нали, също когато играх, аз играх с такъв подобен Хок Сайкъл, такъв. И да успях да го бия, нали. Добре, продължаваме сега. Играем също Дей от клан Съвет Буи Крис. Добре. Лошо започваме. Което е лошо. Тук принцесата Ерика, добавим това спирити за въздух. Нямаше смисъл, но както и да е.
Имаме контрапуш, ще изпълним ли дъниш? Да. И го изравнихме, даже взехме и повече. Браво на Мегалинина, който каза, че въртолета не е силен, много греши. Но, както и да е, така. Ще изчакаме на него. Зареждаме го. Добре, хубаво е, че ще играеш с парки, ние на електроизър. Изпеленка, лошо, се направи. Взехме кулата, пак, значи, това майче ще е загуба хора, не знам. Вижте бандити с дасък и колко е добър. Добре, сега се бира за един кулъчки. Добре. Много супер. Видео. Тук мачка е загуба. Много тъпо. Не, фак! Както да даваме good work, good game, well played и то път не сме първи. Тук се карат в клан. Игра се екзекут, който е лично. Добре, ще зарежа една стека. И да бъдете високо. Добре, тук майче ще му вземем тауъра. Да, така ще е, но аз ще продължавам да зареждам пушени. Така едно електро. И да, хора, тук е телестар, даваме good game. Браво, видяхте защо игра с пека. Окей. Така, вече имаме 3 победи и една загуба. На 6 победи сме взели тази челендж. Добре. Този кореец ли е, китайец ли, няма да разбера. Тук ще ви скина тук за камера. Тук да ви се покажа някакъв. А не е лек. Бандита да знаете. Тук ще ви покажа. Вижте, бандита е доста добре, че трябва да се екзекута, въпреки че не го убие. Добре, фак! Фак! Дай, парки, фак!
Добре. Виждате, подготвил съм диалога, нали, за цялата армия на съседка. Електрото ще се го пази заради това. Игра на пете, зареждам тежко конструера. Мега миньона, въртолета. Спирет. Леле. Играеш ми стойно. Дали ще мога да вземем кулата и... Да, 1-1 хора. Хит! Yes! 1-1. Добре хора. Тази битка ще видим кой е по-добър от нас. Вижте от другата страна, той не обръща внимание на само за тавара. Ето той се сети на нас, защото всеки играва един диалог. Тук така. Бандит. Още един опит. Добре, 2 на 2. Лак, той не взе и той тавара. Добре, не всички не взе 3 крам. Това е хора. 3 крам. Страшно е малко. Зареждам всичко. Да, избихме. Това. Супер. 4 победа хора. Ох, на това сърцето ще изкочи добре. Damn well played, good work и good game и ревен. Ох, майко, изчак. Майко. Добре, аз ще приклипа малко да пия вода. След малко ще дойде, ето 100 найта. Не мога да повярвам. Моя аккаунт стигнах до една победа, хора. Аз ви казвам, че правя фатални грешки, но вие знаете. Добре, след малко ще се върна. До след малко. И хора, ето завърнахме се. Сега да видим добре всичко от TikTok. И да се бием, надявам се да го вземем този челендж, поне на този профил. Добре, давам му good luck. Играем срещу Ханамачи. От клан Рейно Аргинто. Нас игра един Мегаминион. И фастер. И чакам за Скарми или нещо такова. Така, играя го да лога. Лошото, че той играе Hawk Cycle. Дано да не играе с Спарк. Спарките ме е най-омразната карта. Добре, отлично се справихме тук с Батълрана. Добре, виждате. Аз ще му играя от двете страни. Тук ще си зареда един напит. Добре, 2 хита ще вкара Хого, което беше. Още 15 зад. Well played. Много добре игра. Добре, аз зареждам тежката още една пешка. Батара. Лошо. Зад. Добре. Не. Добре, не удари. Добре, там електрика ще вкарат демис. Не,
може да ги един до друг да е такова и да може и двете да ги един. Добре, хора, свалихме ми повече ходени сигнал. Добре, да много да забиеме. Зареждам дълъг, винаги ги зареждам, няма как. Така, добре, един найс. Ще се слава спирката на електрика. Тук е за така. Тук ще сме по-умни, ще имам така бързо. Леле хора, тук не тикам, леле. Моля, леле. Но колко малко не стане, не. Няма така. Аз нямам да. Така само хора. Аз би. Good game, well played, Иреве. И хора, дали ще можем да вземем чаленджа, остане ни една победа. Ще го отворим после, нали се? Победи по принцип се прави тук. 6 сета, виж, остане ни една. Чакай, И... или за пеналите. После, за финалната. Добре. Една загуба, две победи. И след. Как се ли гави? Лошо. 3 мускетарки, а ние сме без фарбъл. Играят още всичко. Или може да вижте трябва добре, тук е много добре. Well played. Тази битка матч ще загубим хора. 6 бе. Аз не съм пикнал кулите. Хора, това е лошо. Чудих се защо пуснах толкова назад въртолет, защото виж колко бързо да стигна пет. Това ми се вижда едно на едно хора. Не знам. Чуйте и так само. Добре. Това струва за втората. То път. Опа, лошо. Колкото се малко да малко да дава. Толкова смисъл ще го става да ги освободи и да се бъд. Бия. Бия го бе. Виж. Още го си. Горе. Лог. Били! Ти не бие! Били!
Добре! Оф, майко. Майко мила. В такива моменти трябва да имаш фарбал. Хора. Добре, хора, това или взимаме челенджа, или губим. Не, служи си Недостойно. фарбал. Казах ти. Играем срещу Лиам от клан Суеден Нео. Не мога да ти търгуш да кажеш на кланата имената. Мъкни, бе. Let's go. Игра един да игра пък не. Много мрежа тук. Вижте, аз ми игра от едната, той нарочно от тази страна. Виж кръвка, тръсна. И това страна много ме взема кулата. Да. Хора. Една на нова, вижте батовете какво става. Сега само трябва да играем защита. И да го напиши. О, това да се помисли. Така, заредим един балък за Карни. Скелета на армия, но той играе за Сирия. Това не би хитро. Оставиме. Той играе най-как игра Пека. Да. Как може да се видиш? Като го написам за 3 клана или да играя само единствено защита. Аз съм Къде отиде на трите, бе? Ти сложи малко не знам, да. Вижте, аз бъкам какво да играя хора защита или атака, защита или контра. Контра. Ще игра контра, да? 30 секунди взимаме челенджа. Хора! Или падаме, или бием. Добре. Дори втората получаха ми взема. Първо крал честа ли ще отвориш или? Аз съм дали първо. Не. Добре, взехме челенджа хора в този акаунт. Ето, скриншота. Колко найта? Да видим. 150 би трябвало. 150 ли са? Сега ще го скриншотна. А така, браво. И си ги взимам, естествено. 150 найта, вау. Отвори И хора, добре, тук ще отворим за финал двата. за финал 2600 голд, 2 бомб тауъра, така, И епика е... 20 кенена и дали ще има епик? Да, 1 милион, супер найс! Получихме епик от този смутен чест. Сега ще отворим екран честа, Нали има така. шанс за легендари? На тебе ти се пада спарки това. На мен от екран чест, другия ми карт ми се падна с парки най-тут. Добре, както и да, по същество, съжалявам. 147 голд, 2 джема, 1 батълран, Ето мисля да 9 го скелетена, И епика е... дали ще има епик или къмън? И О, къмън, къмън. 54 зап, найс. Найс. Добре, и това е хора от клипа. Пишете в коментарите колко победи сте направили. Харесайте клипа, ако ви е харесал. Чули го какво казва? И не забравяйте да се абонирате. До нови срещи. Чао, чао!